Става въпрос за един много теоретичен модел, който автоматично е пренесен върху всички държави от света, което не е най-добрия подход, тъй като много трудно може да се оцее влиянието, например, на фините прахови частици, които са темата на този доклад, от други фактори, като тютюнопушене, възрастови групи, метеорологични условия и така нататък. Но това, което може би иска да постигне Световната здравна организация, да прикове вниманието на националните правителства, на местните власти и да им каже, вижте какво, има проблем. Да, наистина фините прахови частици, тропосферния озон, серните окиси, азотните окиси са сериозен замърсител и от най-разпространените. Това, което е важно да знаят зрителите ви, е къде е България спрямо от другите страни от Европейския съюз. Отварям една скопа, за да кажа, че Европейския съюз заедно с САЩ, Канада, Австралия имат най-строгите норми в света по отношение качество на въздуха. И не само това, те имат най-добрите системи за проследяване на качество на въздуха, които са модерни, калибрирани ежегодно и проверявани. Къде сме ние спрямо европейските страни? По отношение на фините прахови частици, 22 страни от Европейския съюз имат проблеми. Но, за съжаление, в България процентът на населението, което е изложено на експозиции на праховите частици, е доста по-голям в сравнение с другите страни. На какво се дължи това? Няколко са факторите. Има антропогенни източници на фини прахови частици. Какво означава това? Това са в резултат на човешките дейности и такива, които са от природни, от самата природа. От Сахара, проследовите. Да, от Сахара, морска сол, ветрове и така нататък, които се разнасят от вятъра. И защо българското население процентно е по-изложено на прахови частици? Защото може би не са взети толкова адекватни мерки, както в другите страни. Но аз ще продължа, тъй като това е много сериозна тема, какви мерки са взети, какви не са взети и какво според мен трябва да се направи. Но искам да кажа за още един много сериозен замърсител. Това е тропосферния озон, който също се измерва на европейско ниво, има европейско нормиране, който е още по-агресивен, той е от един от най-агресивните и мощни окислители. При това той не се емитира от фабриките или от автомобилите, а е в резултат на сложни химични реакции. Това ли е така наречената озонова дупка или не? Не. Това е съвсем различно нещо. Това няма нищо общо с озоновата дупка. Това, което е важно в случая, е, че в европейските страни за последните десетина години извън България, т.е. другите европейски страни, средно в тези страни между 13 и 60% от населението е подложено на този тропосферен озон, докато в България този процент е 0, което е добра новина. Това пък на какво се дължи? В резултат на това, че може би няма толкова промишлени замърсители в България и все още може би броят на автомобилите, колкото и нали да ни се вижда много сериозен трафик в София, не е толкова голям, колкото в тези страни. Ами казахте, че това не е свързано с човешката дейност, този тип замърсяване? Не, напротив, и той е изцяло свързан с човешката дейност, като влияние оказва за проявяване на неговия химически агресивен характер и слънцегреенето. По-засегнати са примерно Испания, Гърция от този проблем, там, разбира се, и средноевропейски страни. Където, за съжаление, има проблем с канцерогенните заболя. По отношение на азотните окиси, след 2009 година в България няма никакви проблеми, докато 9% от населението в Европа е подложено на замърсяване с азотни окиси. По отношение на серните окиси, последните години няма проблеми в Европа. В България епизодично около 0,3% от населението е засегнато. Тоест, най-сериозният проблем за нас остават фините прахови частици, които е доказано, че наистина причиняват проблеми, свързани с белия дроб, недостатъчност, като най-засегнати са малките деца, възрастните хора, както и хората с хронични заболявания на белите дробове. Много искам да разбера каква е връзката между двете министерства, на екологията и на здравеопазването. Много ясно е разпределена функцията. Значи, примерно, има ли
обратна връзка. Примерно, Министерство на здравеопазването да подава информация на екологията и да казват, в района на Орлов мост, София, наблюдаваме повишаване на белодробните заболявания. Вижте какво става там. Тоест, колко е динамично това или има един лак от 10-ти години? Абсолютно. Особено в преди години, когато имаше много сериозни замърсители в България, като ловото, например, преди да бъде спрен ловния бензин от продажба на българския пазар, някъде 2002-2003 година, имаше сериозно замърсяване с лово. Допреди 2-3 години, докато правителството, първото на Борисов, което участвах и по мое предложение спряхме лом-цинковия завод в Кърджали, имаше изключително тежко излагане на олово. При това там връзката е директно определена, не както фините прахови частици върху здравето, тъй като директно влияе върху кръвта. Защо го казвам? Преди години именно поради тези проблеми, които съществуваха, особено с тежките метали, Здравното министерство и екипи от учени от техни институти, които са към тях, правиха точно тия изследвания, установиха олово в кръвта на децата и така нататък. Каква е връзката? Какво прави Министерство на околната среда и Министерство на здравеопазването? Министерство на околната среда има ангажимента да следи ежедневно и да информира онлайн общините в България, където има проблеми. И дори да няма проблеми, всеки ден те знаят какво е състоянието по отношение на азотен окис, прахови частици, озон и някои други замърсители. И защо се получи тогава този проблем? Тоест, Русе, това е, извинявайте, това в Русе е, с този френския завод Монтюпе. Защо просто се получи едва ли не национална драма? Търсим, неспазване и разследваме. Какво се случва? Значи това и в България, и в други държави се случва, при това и европейски. В резултат на неспазване на технологията на производството, това, което им е разрешено като технология, направили са пропуски в технологичния процес, в резултат на което се получи това. Добре, ама това хванато ли е онлайн веднага? Защото всъщност нещата бяха обърнати. Значи това са миризми. Тук не става въпрос за прахово замърсяване, озон или прахови частици, или серни окиси. Не са ли опасни миризмите? По-скоро има неприятно усещане и това притеснява хората. Да не говорим за Русе. Вие си спомнеше, историческа памет има. Знаете какво беше там през 80-те години. Това бяха така че хората са много чувствителни и абсолютно правилна беше реакцията на регионална инспекция по околна среда да затвори този завод, докато не се приведе в норми. Добре, и вие казвате, че има такава онлайн връзка в реално време. Да се върнем. Министерство на околната среда приема законодателство, норми, които да съответстват на европейските и най-добрите стандарти. Следи предприятията дали спазват техните норми за емисии, т.е. това, което те излъчват в околната среда. Измерва качество на въздуха чрез станциите си, които са разположени в страната и които онлайн предават и в Европейския съюз и в нашите общини. Министерство на здравеопазването на базата на тези резултати и дългогодишни изследвания, защото от една година не става, на населението, което е изложено определени експозиции, като оцее факторите, тютюнопушене, генетични особености, климатични особености, планински ли е район, слънчев ли е район и така нататък, отсяват всички тези фактори и мога да кажа, добре, да, в този район е. Дали това не става прекалено бавно? Сега, това, което и вие казахте... Искам да кажа и за тенденциите, ако ми позволите, нали, какви са по отношение на фините прахови частици, които всъщност са основния проблем за страната ни. Общо взето мога да кажа, че по всички останали замърсители, които бяха около 40 до преди 20 години, сведоха се до 4 до преди 7-8 години, в момента на практика масово е един фини прахови частици. Каква е тенденцията и през последните години? От 2011 до 2014 година, съгласно официалния доклад на България за околната среда, в 70% от пунктовете се измерва намаление както на превишенията на средноденонощните норми, така и на превишенията на средногодишните норми. Тоест тенденцията е добра, тъй като се предприемат някои мерки. Например, в София метрото отне, може би, част от трафика.
Тук там се мият, може би, често сега, поръч, улиците. Поръч ще тръгнем. Извинявайте. Дайте да видим какво прави екологичното министерство, защото това е една тема, която от месеци следим с автомобилите. Вие казахте, че не може България заради свободното движение на финанси, хора и стоки да спре старите автомобили, въпреки че в Румъния и в Македония го правят. И че всичко опира до контрола на годишните прегледи. Точно така. Който е свързан с корупцията на България, което означава, че виждаме това, което виждаме по улиците. Какво обаче може да направят екологичното министерство и органите по места? Това, което може да направи екологичното министерство е да каже 20% от емисиите на фини прахови частици. За София са, например, 20%, за Пловдив са 30%, за другите градове 40%. Има си методики, които обследват това. Кметовете на общини имат право по закон да въвеждат правила за трафика, включително в определени дни, когато има проблеми, т.е. неблагоприятни метеорологични условия. Какво става с екотаксите? Какво става с стимулите за електромобили? Това е все нещо, още ги няма, въпреки че... Защо? Това е големия проблем. Между впрочем, нещо интересно прочетох тия дни. В няколко европейски страни, едната мисля, че беше Франция, са си въвели цели до 2050 година автомобилния парк в цяла Франция да е 100% електромобили и хибриди. Да. Което е една страхотна цел. А това са нови автомобили. Това топката е в екологичното министерство ли, госпожо Караджова? От гледна точка... Тя ли трябва, това министерство ли, министърката ли трябва да бъде инициатора, за да има строг контрол на емисиите на автомобилите и от друга страна достатъчно бонус-малус за автомобилите? Това, което може и сегашния министър Василева направи, и то за първи път, подкрепи и инициира подкрепа финансова за закупуване на електромобили, макар и началото за администрациите. Като един добър пример... Спомняме си Ивайло Калфин, който отиде на работа. Над 1 милион лева се дават на местните и централни институции, за да си купят електромобили. Това не е ли капка в... Ами от някъде трябва да се почне. Капка е, според мен има още още Мегдан. Да се за новия, за нови и то и за нови и то електромобили, между другото, беше имах още по мое време създали специална работна група, която да предложи какви мерки да се направят. Сега, трябва да завършваме, но не и преди да кажем, например, в София, когато последния път бяхте в това студио, казахте, ами те в моя квартал май мият улиците. Защо не се мият преди? Защо не се мият улиците на София? Няма средства ли? При положение, че има толкова икономисани, само за тази година, средства от зимното почистване, тъй като нямаше сняг и нямаше почистване. Какво трябва? Аз в това студио ще бъде и това не мога да отговоря. Фандакова, да, но, не мога но трябва да отговоря, го кажете вие, еколозите. Да, трябва да се мият често улиците, защото през лятото основният проблем за фините прахови частици е не миенето на улиците, а лошо състояние на тротуари и пътища, откъдето се вдига прах, когато има дупки и така нататък. Не миенето на улиците и разбира се и трафика. Това е лятото. Изцяло в правомощта на общинските съвети е да предприемат мерки за по-често миене. И аз имам лични наблюдения какво се случи 2014 година, когато май и юни месец бяха изцяло дъждовни. Валеше всеки ден, може би си спомнят зрителите. Специално проверих на сайта на Агенция по околна среда, където всеки може да отвори да види данните. Нямаше нито един ден с превишение на нормите, което означава, че летните месеци миенето на улиците, докато се смени автомобилния парк на България, може да окаже много положително влияние върху въздуха. Само ще ми позволите още нещо да кажа. Едно изречение. Едно изречение. Проблемът обаче е много по-сериозен през зимата. Замърсяването с фини прахови частици има силно изразено сезонно влияние. Добре. 7 пъти повече са превишенията през зимата, отколкото през лятото и основно битовото горение на дърва и въглища. Това е много сериозна тема, която изисква да специално решена. Внимание.